Тези пари са изключително необходими и аз се радвам, че още на първото заседание Министерския съвет прие това решение. Те са, как да кажа, като една първа стъпка, но много спешна мярка за решаване на проблема, тъй като със спирането на кладенците с наднормено количество уран и алфа активност в Хасково, дебитът не достига. А виждате, температурите започват да се покачват, приближава летния сезон и е много рисково и опасно да оставим един областен център голям на воден режим. Така че това ще позволи, инженерите в случая имат думата, не ние, но ще бъдат търсени, ще се изградят нови тръбни кладенци с оглед осигуряване на допълнителен дебит, а за по-трайно решение на проблема предполагам, че ще трябва геолозите, инженерите, хидрогеолозите да препоръчат мярка дали това ще е пречистване на вода, дали търсене на съвсем нови водоизточници в близост до Хасково, те не са много възможностите, или дори изграждане на тръбопровод от много по-далечни зони. Говори се за евентуално някои източници около Кърджали или за каскалата до спад Въча, но това е една много сериозна инвестиция, която изисква предварително проучване.